Здравейте хора, аз съм Мади017. Днес, както виждате, ще играем Survival Island. Влизам. Да, малко звик. Без да снимам, но току-що влизам. Не си отсещам ръцете. Затова съм така. Опа! Сега да си намеря лодката. Съжалявам, че чак сега снимам. Просто много време. Това винаги закъснява да се покаже, нали? Всички, които имат това приложение, това винаги закъснява да се покаже, нали? Ако при вас закъснява и при мен закъснява. Държа смело меча в ръка. Гледам само напред. Гледам само напред. И гледам само напред. Плейборд. Прикосно предна. Кръката ми е непокътната, защото тъкмо вчера я направих. Вчера не снимах на този свят. Вчера го направих. Не съм се развивала много, исках да се развивам повече, когато снимам. Затова снимам сега и се развивам. Това е първото, което трябва да направим. Най-важното печка. Но ако трябва да се разхождаме с острови. Защото този малки остров тук е моя. Значи има много по-големи от моя, мисля. Да, има много по-големи и много по-малки. Но този е моя, онзи където бяхме е друг. Пък ето онзи ето там, който изобщо почти не е остров. Но може да го развивам, да ще направя някаква колипка там. Знаете, аз съм като на компютър, сам да кажа. Което е супер готино. Мисля, като на компютър. Съм брутална. Съм на компютър. Като на компютър е брутално. Като на компютър е брутално. Е брутално. Е брутално. Така, разделям го малко. И сега пак отивам. Хайде всички заедно ще пушим. Таставичка, сасачичка. Хайде всички заедно ще пушим. Таставичка, сасачичка. Съжалявам, че го пея, просто много ми се е запаметило. Никой не знае какво означава. Не го знаете. Няма да ви кажа никак. Какво означава, защото искам да го запазя в тайна. После ще ядеме такос. Печено агнешко. Тая бе. Отивам в мина. Скупая. Чакайте, че много бавно зарежда, затова ще спра на пауза. Така, върнах се. Сега чупа кол. Тези, които не виждат. Ако не се вижда, че чупи кол. Вдигам левели от него. Вече съм първи левел от тези колчета. Вижте колко готино се чупи. Айде всички заедно ще... Сегушка! Какаме! Хайде всички заедно ще се гушкаме, ще лудуваме, ще танцуваме. I love it.
само 4 кабел. Много cool. Не знам защо. Може скоро да търся някой друг остров да е мой. Защото... Тетка или брат? Айде взимам келчока. Сега ще ядем сурово ладничко, ако се изтекло. Ще използвам мини бекво. Може да си направя малко стойчо. Много ще поспя. Здравейте, сега ще ядем печено агнешко. Чакайте, братовца. Брат, виж. Брат. Гледате ме, бе, хора. Ще ви удрям, бе. Вижте, аз ще ви изям братята. И не ме е срам. Призори сме станали. Вижте колко сме силни, бодри. Така, хайде тръгвам. Пилета! Yes! Да, ти не си усеща. Те пилета и гати. Пилетата нищо не дават. Стой. Ще не те видя. Искам да гледам колко е рано. За сега. Вижте, тая кирка не ми е никак скъпата. Никак. Вижте колко бързи. Колко бавно чупи. И това е само един кабелстон. Да не повярваш диаманти колко бързо ще щупи. Много бързо ще ги щупи.
Но знаете, че тук използвам сарказъм. Нали? Защото няма така рокерка да щупи диамантите. Ще ти избере диамантите, няма да ти ги даде. Така. Това вече е моята мина. Така. Аз не гледам да. Не искам този човек от тая страна, а от тая. Не от ляво, а от дясно. Ето така рисува един добър рисувател Аладидо номер 1. Не искам тия рисуватели. Не ги ще тия рисуватели. Никак не ги ще даже. Нищо не намирам. Нищо не намирам. Съм мегати против това нещо. Ще спъне клипа на пауза, докато намеря нещо, защото много дълъг. Много дълъг ще стане клипа. И така, хора, върнах се на невероятната лодка. Не успях да намеря нищо, освен това. Това 6 айрон. Гати. Оба. Гати. Стигнах. Сега малко ще попеча, пак ще спра клипа на пауза, защото много време ще ми отнеме пак. И това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако така, не забравяйте да се гледате, да харесвате. Лайк, сабскрайб и до скоро!